Здравейте, аз съм Георги Черкин и на 16 септември ще изпълним премиерата на моя галактически концерт за пиано и оркестър с симфоничния оркестър на Тканцо Фирмус под палката на маестро Григор Паликаров. Този концерт, лично според мен, ще бъде изключително въздействащ. За първ път в концерта ще има 3D мапинг ефекти, нещо, което до сега не се е случило за България. Заповядайте на едно галактическо пътуване на 16 септември за България. Thank you.